Здравейте на всички! Готови ли сте да си построим една наистина здрава основа в английски язик? Днес ще се фокусираме върху два абсолютно ключови глагола – to be и have got. Повярвайте ми, те са навсякъде и са ключът към по-увереното общуване. Така че, хайде да се захващаме. Добре, ето го и нашият план за днес. Първо, ще започнем с най-малките частици – членовете и местоименията. След това се гмъркаме в глагола to be и как да изразяваме притежание. После идва най-интересното – ще ги сравним, за да няма повече объркване. Накрая ще видим как всичко това работи в реални диалози и, разбира се, ще имаме и малък тест, за да проверим какво сме научили. И така, да започваме с първия раздел – основите. Тук ще разгледаме, така да се каже, атомите на английски език. Как да назовем един предмет и как да кажем кой е главният герой в нашето изречение. Ето нещо много интересно. Ключът при избора между А и Н не е самата буква, а звукът, с който започва думата. Затова казваме An apple или An umbrella, защото започват с гласен звук. Чуйте само колко по-гладко и естествено се изговаря. Това е малък трик, който прави речта много по-плавна. А ето ги и главните герои във всяка история, която разказваме на английски. Това са личните местоимения. Те са тези, които вършат работата, извършват действието. Винаги си задавайте въпроса «Кой?» и отговорът ще бъде едно от тези местоимения. Добре, преминаваме към раздел 2. И сега, внимание, стигаме да може би най-важния, най-фундаменталния глагол в целия английски език – to be. Нека да видим как се променя той, когато твърдим нещо, когато го отричаме и, разбира се, когато задаваме въпрос. И така, ето как изглежда to be в положителната си форма. Обърнете специално внимание на втората колона. Тези съкращения I'm, your, his, те са, меко казано, навсякъде в разговорния език. Именно те правят речта жива, бърза и естествена. А как отричаме? Ами, супер лесно е. Просто добавяме едно not след глагола. И тук, разбира се, съкращенията играят огромна роля. Формите isn't и aren't ще ги чувате постоянно в ежедневните разговори. Добре, ами въпросите. Има един много елементарен трик. Гледайте сега. Взимаме твърдението, например he is happy, и просто разменяме местата на първите две думи. И готово. От he is става is he. Толкова е просто. И сега нещо, което е абсолютно ключово, направо златно правило. За да звучите естествено на английски, никога не отговаряйте само с yes или no. Винаги повтаряйте глаголчето от въпроса. Ако ви попитат Are you happy? Правилният отговор е Yes, I am. Това е малък детайл, който прави огромна разлика. Супер! Вече знаем как да описваме хора и предмети. Сега е време да видим как да кажем, че нещо е мое, твое, негово или пък наше. Тук на помощ идват тези малки, но много важни думички. My, your, his, her, our, their. Те са като етикети, които показват собственост. Забележете, че мястото им е винаги точно преди предмета, за който говорим. Както виждате, всяко лично местоимение си има своя притежателна думичка. Освен с тези думички, има и друг много популярен начин да говорим за притежание, особено в британски английски. Това е конструкцията have got. Тя означава същото – имам. И тук има едно малко, но важно правило. За he, she и it не използваме have, а has. She has got blue eyes. Добре. Преминаваме към четвърти раздел. И тук ще разнищим една от най-честите грешки, които българите правят. Кога използваме to be и кога have got? Нека да сложим край на объркването веднъж завинаги. И така, ето я същината на въпроса. Наистина е просто. To be използваме за описание. Кой си, какъв си? I am a teacher. She is tall. Описваме същност. А have got използваме само единствено за притежание. Какво имаш? I have got a book. She has got a car. Запомнете, описание срещу притежание. Това е всичко. Стига толкова правила и таблици. Време е да видим как всичко това оживява в реален разговор. Нека се потопим в няколко кратки ежедневни диалога.
В този първи диалог в кафенето обърнете внимание на въпроса «Are you?» и как отговорът следва нашето златно правило «Yes, I am». И разбира се, веднага виждаме и притежателното прилагателно в «My name is». Втория диалог е класика. Някой пита дали имаш нещо. Have you got a pen? Въпрос за притежание. И вижте отрицателния отговор No, I haven't got one. Перфектно. А веднага след това разговорът привключва към to be с въпроса Is he the manager? Виждате ли как двете конструкции съвсем естествено работят заедно? И в последният ни разговор за семейство виждаме как всичко се сглобява в една цяла картинка. My sister показва чия е сестрата. She's a doctor описва нейната професия. А her job говори за нейната работа, за нещо, което тя притежава. И така, готови ли сте за едно бързо предизвикателство? Време е за последния ни раздел – кратък тест, с който да проверим какво сме научили. Няма страшно, просто изберете кое според вас е правилното. Накрая ще видим отговорите заедно. Първи въпрос. I am a student. Какво правим тук? Описваме ли се като личност или казваме, че притежаваме нещо? Въпрос номер 2. She, a new car. Новата кола описва ли каква е тя или е нещо, което е нейно притежание? Помислите. Трети въпрос. Are they from Bulgaria? Спомнете си с кой глагол питахме за происход, за идентичност. И последният въпрос. He, a brother. Искаме да кажем, че той няма брат. Коя беше правилната отрицателна форма, за да изразим липса на притежание? А ето ги и отговорите. Как се справихте? Сигурен съм, че е отлично. Най-важното нещо, което трябва да запомните, е винаги да си задавате въпроса «Описвам ли?» или «Казвам, че притежавам». Ако си отговорите на него, винаги ще изберете правилния глагол. Овладеете ли тази разлика, английският ви ще звучи в пъти по-уверено. Благодаря ви и до скоро!